Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Извънредният Европейски съвет, посветен на помощта за Украина срещу руската инвазия и мерките срещу незаконната миграция, приключи късно тази нощ. Резултатите ще коментираме след минути. В цяла Украина има въздушна тревога днес. Ще ви покажем новините и от войната. В Турция и Сирия продължава да расте броят на жертвите от земетресенията преди 4 дни. Те вече са над 21 000. На фона на усилията на спасителите расте отчаянието и разочарованието на хората, до които помощ още не достига. Четвърта нощ температурите са под нулата. В Газиантеп хиляди семейства спят в колите си и в импровизирани палатки. Леглата не достигат до джамиите и училищата, превърнати в подслони. Вижте още. Той е само на 10 дни. Оцелял е под отломките на дома си в провинция Хатай 90 часа. И е спасен. Заедно с него е спасена и майка му. Зубейда чака от сутрин до вечер, от понеделник. Чака да извадят сестра й. За щастие, жената е жива, но изваждането й върви много бавно, за да не бъде предизвикано фатално разместване на отломките. Тук работи германски екип. Чувах плач и стонове. В началото не бях сигурен, че е тя, но продължихме да я успокояваме. Трябва да знаете, че това е същински ад. Тази жена чува как се разчиства над главата й. И така вече 50 часа. Опитваме се да я извадим вече 50 часа. За това време се успели да направят отвор от около 40 см, който е позволил на лекар да извърши частичен преглед на жената. Надеждата е, че съвсем скоро Зубейде ще прегърне сестра си. Повече от 90 часа след унищожителните трусове в град Антакия живи бяха извадени още 3 души. На терен в Турция денонощно работят около 100 000 спасители от десетки държави. Дейността им обаче е затруднена. Липсва тежка техника, задръстванията по пътищата са огромни. Вашингтон обеща на Анкара помощ в размер на 85 милиона долара. Сирия, провинция Алеп, една от най-тежко засегнатите от труса. Доброволци от неправителствената организация Бели каски изваждат живи две момичета. Помощта до Сирия стига много трудно, не само заради логистични проблеми, но и заради факта, че част от най-засегнатите райони се контролират от опозицията. Хуманитарен конвой на ООН вече влезе в провинция Идлиб. До дни се очаква още помощ. А в Индонезия хиляди се включиха в обща молитва в памет на жертвите от земетресението в Турция и Сирия. Въпреки, че надеждите да бъдат открити оцелели под руините на земетресението намаляват, има и добри новини. Български доброволци спасиха затрупани хора в един от най-пострадалите райони в Турция. Въпреки минусовите температури и тежките условия за работа, те не спират денонощно дейността си. Ето разказите на българските спасители. Вече работихме на 7 обекта, като успяхме да извадим двама пострадали от развалините. Едно дете на 4 години, един възрастен мъж. И нашия лекар успя да помогне на модула на пулса, като им оказа съдействие при хирургична операция под развалините. Снощи късно установихме, че има най-вероятно живи пострадали под развалини в една сграда. Цяла нощ работи единия български екип там, като тази сутрин се смениха и работата продължава съвместно с полския екип. Снощи един от екипите на един адрес намери 3 живи, които бяха предадени на там турските екипи да си ги там достигат до тях и да си ги спасят, понеже ние не разполагаме с тежка механизация. А пък друга част от този екип на друг адрес наха 2 живи, които тяхното вадене приключи. Ами стараем се, затова сме дошли и всички са доста изморени. Тук се живее на някакви условия от сорта. Ние сме на палатки на минус 12 градуса постоянно. Температура днеска даже е доста по-студено, няма и слънце. Очакват близките дни снеговалеж. Така че едно постоянно надпреварване с времето. Камиони с хуманитарна помощ пристигнаха в териториите, контролирани от бунтовниците в Сирия, но според тях това не е специална подкрепа, а част от периодичните доставки на ООН, достигали до тях и преди.
Организацията Белите каски описва ситуацията като катастрофална. Пред BBC нейни представители казаха, че има огромна липса на оборудване, инструменти и гориво за захранване на техните машини и автомобили, както и на линейките. Още от новини от деня събра Ива Стойкова. Спасено е сирийското момче, което предизвика вълна от тревога и съчувствие по света, след като се засне с телефона си под развалините на срутена сграда и качи видеото в социалните мрежи. Името му продължава да не е известно. Няма точни сведения за мястото, където момчето е останало под руините на сградата дни наред. БНТ успя да се добере единствено до сведения от достоверни сирийски източници в социалните мрежи, които потвърдиха, че детето е спасено. Цяла Украйна днес е обявена въздушна тревога. За масирани ракетни удари съобщават местните власти в Запорожие, Харков и Днепър. На места е прекъснато електро- и топлоподаването. Според местните власти в Запорожие в рамките на един час е имало 17 взрива. Губернаторът на Харковска област потвърди за 10 експлозии, избухнали са пожари и руските сили са поразили критична инфраструктура. Системите за противовъздушна отбрана са задействани още в областите Одеса, Лвов, Полтава, както и в Киев, където тази сутрин отекнаха експлозии. Членката на НАТО Румъния отрече през въздушното и пространство да се преминавали руски ракети преди да навлязат в Украйна при днешните руски атаки. По-рано началникът на украинския генерален щаб съобщи, че две руски ракети са навлезли във въздушното пространство на Румъния и Молдова. След съобщението молдовските власти обявиха, че ще призоват посланика на Русия, за да протестират срещу неприемливото нарушаване на въздушното и пространство, се посочва в комюнике на молдовското външно министерство. Говорителят на Кремъл отказа коментар по случая. Междувременно правителството на Молдова подаде оставка след 18 месеца на власт, белязани от войната в съседна Украйна и поредица от кризи, включително бежански поток и галопираща инфлация. След година и половина начало на това правителство дойде време да обяви оставката си. Никой не си представяше през 2021 година, че правителството ще трябва да управлява толкова много кризи, породени от войната на Русия срещу Украйна. Президентите на Украйна и Полша Володимир Зеленски и Анджей Дуда се срещнаха в югоизточния полски град Жешов и обсъдиха ситуацията в района. Украинският президент е уведомил полския си колега за дипломатическите си срещи в Брюксел и другите европейски столици, които посети. Двамата лидери са разговаряли също за настоящата обстановка на фронта и за необходимостта от по-нататъчни общи действия за оказване на военна подкрепа. Извънредната среща на върха на Европейския съюз премина под знака на земетресението в Турция и Сирия и европейската обиколка на украинския президент Зеленски. Късно с нощи стана ясно, че Киев ще получи още оръжия и сътрудничеството между Евросъюз и Украйна на промишлено ниво ще се засили. В ход е подготовката на поредния пакет санкции срещу Русия, който е на стойност около 10 милиарда евро. За коментар в студиото е Весела Чернева, заместник директор на Европейския съвет за външна политика. Добър ден, госпожо Чернева. Добър ден. Неизбежно е, че бедствието и човешката трагедия, която донесе, изместиха всички други теми тази седмица. Да. Не знам дали е не е рано, но трябва да ви попитам какъв ще е политическия отзвук на тази трагедия в Турция, където ще има избори след броени дни, месеци. Наистина тази трагедия за сега е отнела живота на близо 20 000 души. Това е една огромна цифра. Вероятно тази цифра ще продължи да расте. И тази трагедия ще има отражение върху турските избори. Аз бих казал, че има два пътя на разсъждение. Единия е да кажем, че турския президент Ердоган ще бъде видян като бащата на нацията, който да бъде на място и да вземе съответните мерки. Но другата опция и с нарастването на жертвите, тя като че ли изглежда по-възможна, е да започнат да се задават въпроси защо толкова много хора пострадаха, защо сградите, наистина с много висок магнитуд беше земетресението, но бяха ли изчислени правилно сградите,
Какво може да се каже по отношение на съмненията за корупция? Знаем, корупцията в крайна сметка води до такива щети. Лошо строителство, строителство, което е под нормите, особено земетръсни. И в крайна сметка, мисля, че е много възможно турците наистина да поискат, да потърсят, да помислят за ново начало, за нов, за ново лидерство в Турция. Още повече, че земетресението се случи именно в онзи район, който беше обект на най-много репресии от режима на Ердоган, около, свързани с ПКК и с кюрдите от една страна. Пострада много кюрдската демократична партия, която иначе знаем е представена в турския парламент. Зад цялата тази трагедия всъщност стои много политика. Има ли обаче опозицията в момента реален шанс да отправи градивна критика, защото всяка критика би могла да бъде счетена за, как да кажа, неадекватна реакция в едно извънредно положение? В момента всички в Турция са в шок. Аз гледам основно какво предават международните медии, но включително подкасти на хора и на политици, включително от опозицията на място, те са преди всичко в шок. Те са загубили също свои близки. Тези особено депутати, които са от засегнатите райони, те са денонощно там на място. Те се опитват да помогнат, включително и институционално, като връзка с институции, с хуманитарни организации. Така че мисля, че е твърде рано за това да преценим каква ще е тактиката на опозицията. Все пак до изборите има няколко месеца. Да се върнем на темата, която ни събра всъщност днес. Европейския съвет. Не е новина, че европейските държави имат различни мнения по отношение на това какво трябва да съдържат мерките срещу Русия, как трябва новите пакети да се развиват. Но само енергетиката ли е този елемент в мерките, по който се спори? Имаше спор по отношение на ядрената енергетика. Този спор основно така включва правителството на Унгария, а както чухме и българския президент Радев. Това са двамата основни, Орбан и Радев са двамата основни опоненти на мерките, на санкциите по отношение на ядрената енергетика. Лично според мен изявлението на президента за това как ще сложи вето е твърде силно. В Европейския съвет за вето се говори само като ядрена опция. Това не е нещо, с което, нали, което разказваш мимоходом в коридорите. Европейските страни винаги се опитват да намерят решения по чувствителни въпроси за страните членки, така както това стана с дерогацията за България по отношение на нефта и на рафинерията българската. Тоест, спора за ядрената енергия според мен не е приключил, но 10-я пакет от санкции ще бъде много важен и чисто символно, защото той ще излезе на 24 февруари на една година от началото на войната. Така че къде стои България в този момент ще е и политически много важно за това, къде е България в Европейския съюз? Какво друго предвижда пакета и вие имате ли увереност, че той наистина ще може да излезе на тази дата? За сега изглежда така. Той има различни елементи. Урсула фон дер Лайен днес сподели част от тях. Но преди да видим крайния му вариант, мисля, че няма нужда да влизаме в детайли, тъй като до тогава наистина има още 2-3 седмици, в които постоянните представители ще могат да го обсъждат. Президентът Зеленски защо избра точно този момент да направи тази обиколка своеобразна в Европа? Очевидно, че на този етап изтребителите за украинската армия, които той поиска във всички столици, които посети, очевидно няма да бъдат изпратени сега.
Те ще бъдат изпратени обаче сравнително скоро или поне част от тях. Това е част от посланието, което той получи, че трябва да се подготвят пилотите по същия начин, както това беше отговора за танковете и за тежките машини. Необходими са екипи, които да могат да обслужват тези високотехнологични машини. Аз мисля, че обаче основният акцент на посещението на Зеленски, особено в Брюксел, беше членството или перспективата за членство на Украйна в Европейския съюз. Той поиска бърза писта. Фон дер Лайен каза, че за сега такава не може да му бъде предоставена, тъй като това е процес, който се основава на собствени постижения. Но на мен ми се струва, че Украйна е много амбицирана. Украинското ръководство разбира, че членството в Европейския съюз дава политически гаранции, не само достъп до европейски средства, както ние често си мислим, а дава достъп до права и до гаранции. И няма да се очуда, ако Украйна наистина с много бързи темпове се приближи до Европейския съюз. Би било жалко, ако Западните Балкани изостанат в този процес. Имаше ли някакъв символизъм изобщо в това присъствие? Към кого беше този сигнал? Към европейците, към украинците или към Русия? В Брюксел срещата имате предвид. Изобщо цялата обиколка, която беше явно доста добре планирана, координирана и очевидно с участието на целия Европейския съюз и на всички правителства, както видяхме, включително и полското, което се включиха в тази организация. След посещението на Зеленски в Вашингтон преди няколко седмици, тази следваща обиколка негова, според мен, беше логична, тъй като той трябваше да така сигнализира консолидацията на Запада около победата на Украйна. И според мен начина, по който беше изградено това посещение, първо в Лондон, след това в Брюксел, сега видяхме и от вашите кадри, завърши това посещение със среща с полския президент. Това е една обиколка, която символизира наистина подкрепата, която така Европа дава на Зеленски и на Украйна. Все пак в рамките на тази среща е имало и двустранни срещи или срещи с по-малки групи от страни, като имало и една по-скептична група, с която Зеленски имал отделна среща. Би било интересно да чуем и българския президент Радев какво може да разкаже от тази среща. Този извънреден съвет по предварителен замисъл трябваше да бъде посветен преди всичко на мерките на общността срещу нелегалната миграция. И разбрахме, че са одобрени мерки за засилване на граничния контрол, но стана ясно също, че финансиране на стени по европейските граници няма да има. Има ли алтернативни, сериозни алтернативи обаче на тези огради? Значи това, за което Европейската комисия ще предостави средства, са оборудване и по-голям състав, по-многочислен състав на гранична полиция, а също така и за въздушно наблюдение на границите. Тоест, независимо дали има ограда или не, границата може да бъде охранявана и чрез наблюдение по въздуха, и чрез повече граничари, по-добре оборудвани, по-добре обучени граничари. Аз лично се надявам, че ще има също така и по-голямо участие на Frontex на българската граница, тъй като това, освен всичко друго, и гаранция, че с тези средства няма да има злоупотреби. Говорейки за българската граница, може ли тези нови мерки, включително чухме и за нов проект с отделно финансиране за промяна на процедурите, за допускане на мигранти, всичко това е свързано с границите. Има ли някакъв начин тези мерки да прераснат в разширяване на Шенген, което да включи и България, тази цел, която отдавна няколко правителства си поставят?
Що се отнася до австрийските критики към България, със сигурност тези мерки ще помогнат. Не случайно Австрия беше страната, която поиска увеличаване на средствата за охрана на българските граници. Тоест, австрийският канцлер ще може да каже на своите избиратели, ето ние ще вкараме повече европейски пари, ще има повече граничари, така че няма причина да спираме България и Румъния за Шенген. Но съществената критика от страна на Нидерландия няма да бъде, според мен, удовлетворена просто от тази финансова инжекция. Напротив, за Нидерландия е важно да има постоянно правителство, редовно правителство в България, което да има дневен ред, който да в крайна сметка реши въпросите с главния прокурор, с върховенството на правото изобщо. Тези неща, за които Нидерландия от 2011 година настоява. Говорейки за стабилни правителства, за нас това, разбира се, зависи от предстоящите избори. Видяхме в новините, че правителството на Молдова подаде днес отставка. Понеже знам, че познавате добре тази страна и всъщност един от членовете на правителството преди време беше експерт във вашата организация. Кажете, как ще коментирате в този момент така тази нестабилност в Молдова? Знаем, че правителството беше проевропейско. Може ли да има промяна в курса на Молдова в момента? По-скоро не мисля. Мисля, че тук става дума за смяна на министър-председателя. Тази смяна идва в момент, в който украинският президент Зеленски съобщи, че е дал на колегата си Майя Санду материали за руски план за саботаж на молдовското правителство, за сваляне на правителството. Мисля, че Санду с този ход всъщност ще засили проевропейския характер на молдовското правителство, избирайки нов премиер, но по същество не променяйки, а дори напротив засилвайки посоката към европейската линия. И накрая да ви попитам, защото нашата телевизия започва така поредица от различни програми, които да отбележат годишнината от руското нахлуване в Украйна. Каква е вашата прогноза днес за тази война? Как ще може да приключи? С преговори или с някакви военни постижения? Със сигурност тя ще приключи с някаква форма на преговори, но как да се стигне до тези преговори е големия въпрос. Защото очевидно, че нито Путин в момента желае да преговаря, не желае да се изтегли от Украйна, не желае да спре своите атаки и настъпление, нито Украйна е склонна да отстъпи и да се откаже от своите територии. Така че, вероятно, ще трябва да има една определена точка във военен план на терен, отвъд която да е ясно, че наистина може да се преговаря. И в този смисъл ми се струва абсурдно онези, които наричат войнолюбци, страните снабдяващи Украйна с помощи, включително и с военна помощ, защото докато няма стабилизиране на ситуацията в Украйна от военна гледна точка, няма да може да има мир. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Черна. Благодаря и аз. Мъже с български произход са на фронта в Украйна. Техните истории ще видите тази вечер във филма «Светлина за Украйна». Мария Чернева поема с конвой с хуманитарна помощ от София през селата на бесарабските българи до Ирпин. И по пътя ще видим разказа на военнопленник от Змийския остров, който е с български произход. Ще се изправим и срещу мъката на близките, които са загубили сина си, също българин, на фронта. Филмът разказва и за помощта, събрана от дарения в България, която стига до пострадалите. Thank you.
Чумаков, етнически българин, чуш милиец, офицер, войник. Деня от героите, който загинал, защитаваш своята държава, Украина, нашата земя. Бог да го прости и завинаги ще помним такива герои. Солнечным ребенком был. Действительно, тут и има. Действительно, солнечный ребенок был. А потом, бишь, много има ли уцело вещи? Да воюват. И има. Все има. 12 уцелото, 12 момчета. Служат в армията, 12 момчета. Светлина за Украина е тази вечер от 22 часа по БНТ-1. Както вече ви казах, с него, с този филм, БНТ започва поредица от филми, репортажи, интервюта и дискусии, с които ще отбележим първата година от войната в Украина. Следете ги в нашите информационни емисии, актуалните предавания и, разбира се, на BNT News.BG. И накрая поглед към космоса. SpaceX направи важна крачка в подготовката за изпращането на хора до Луната и Марс. В базата на компанията щата Тексас успешно беше извършен тест на моторите на гигантския кораб Starship. Това проправи пътя към евентуален първи орбитален полет следващия месец. Собственикът на американската компания Илон Мъск съобщи в Твитър, че са запалени 31 от общо 33-те двигателя на системата. Единият е бил угасен малко преди теста на екипа на SpaceX, а другият сам е спрял. По думите на Мъск обаче, това е достатъчно, за да достигне до орбита. Starship е транспортна система за многократна употреба и най-мощната ракета-носител, разработвана някога в света. Това беше и всичко за днес и за тази седмица. Можете, разбира се, да ни гледате по всяко време на страницата на БНТ в социалните мрежи и в нашия YouTube канал. От понеделник с вас ще бъде Евгения Атанасова. Аз ви желая топъл и спокоен уикенд. Довиждане!